тротуара. Уж пак трябва да ги вдига такива. Защо да спрат на зоната, като могат да спрат на тротуара? Тук пак някакъв паркинг, не знаем на кого. Зона отсреща някакъв друг паркинг. Какъв е това другия паркинг, не е известно. Платен, нахранен. Тия са нито в зоната, нито обаче пак няма нищо. Тук къде са спряли. Кой контролира, не е ясно.